Готови ли сме? Готови сме. Илияне, така ли? Поздравленията трябва да започнали от патриарха. Честит юбилей! Ти си образец в моите очи, във всичко това, което си се захванала до сега. Остава да те видим по-нататъка и като дядо, прадядо, да пребъдеш. А патриарха ми взе част от пожеланието за това, че си образец. Честит юбилей, мили приятелю. Много те обичаме. Винаги с теб е изключително удоволствие. Пример си за поддържание, за младите. На здраве, бъди здрав! И от мен респект за постигнатото и пожелание всяка следваща година да ти е по-лека. Честит юбилей! Иляне, всичко, което исках да кажа, го изрекоха. Обичаме те. Бъди все така добър баща, добър... Какъв си? Приятел. Приятел. Бъди здрав. Ти какво ще кажеш? Ти какво ще кажеш? Кажи му, че го обичаш. Началник, честит рожден ден, жив и здрав да си, келеш да илядиш и да има разбирателство между колегите и все така да помети масло. Честит рожден ден, шефе, да си жив и здрав. Всичко най-хубаво ти желая от сърце. Честит рожден ден, шефе, да си жив и здрав, да живееш до 100 години. Много те уважаваме. Уважавай ни и ти. Уважавай ни и ти. Шеф, че имам работа много, жив и здрав да си, ти пожелавам. И много години да се радваш на деца, на внуци. На деца може, не, ама на внуци, да. Шефе, бъди здрав, много успешен и всичко най-хубаво. Честит рожден ден, жив и здрав, много здраве, щастие, късмет, любов, внуци, правнуци да отгледаш и всичко, което си пожелаеш да ти се сбъдне. Честит рожден ден, татенце, бъди здрав, обичай, мечтай и вдъхновявай другите с примера си. Остани си същия готин шеф и тъй като фона зад мен не е случайен, ти пожелавам много френски вечери. Здравей, любимо мое шефче! Първо искам да ти благодаря, че ме създаде, че ме отгледа и след това ще ти пожелая здраве, за да ме гледаш още дълги години. Честит юбилей! Здрасти, Младенов! Ние с тебе не се познаваме, има няма 42 години. Ти няма да се промениш. Само ти пожелая здраве и именно предизвикателство. Ще издържиш и една събота на пещерата, без да отсервираш начинята. Честит юбилей, Илянка, бъди много здрав, щастлив, усмихнат и много работлив, че с такъв работлив народ около нас. Илияне, искаме да ти пожелаем най-важното и то е здраве. Честит юбилей! За него и скалата знае. Че реши... За него и скалата знае. Че решили си нещо, това е. От тъмно до тъмно работи. Само на пълни оброти. И от Лакатник до София се знае. Че при Илян вкусно ухае. И всички на него искат да приличат. Но и натът му не могат да стигнат. Дори срещу него да тичат. Честит рожден ден, Иляне! Пожелаваме ти много здраве, щастие, късмет, да си все така добър, все така усмихнат и да сме в много прекрасни моменти заедно още напред. Все така готини, истински и на здраве! На здраве! Здравей, брат! Как си? Хепи ли си в клуба на 60 годишните? Пожелавам ти след още 60 да празнуваме пак заедно. Ако естествено си окей с такава оферта. Честит рожден ден, Иляне! Да си жив и здрав още 60 години! Честит рожден ден, Глиги! За следващите 60 ще ти трябва друго гадже. Здравей, Илянка! Вярвам в теорията на прераждането и в другия живот. Ако получа правото да избирам кой да бъде мой приятел, пак бих избрал ти да си част от живота ми. Познавам те от 40 години и ти пожелавам да ме търпиш още 40 години. На здраве, приятелю! Честит юбилей! Честит рожден ден, бъди много здрав и имай много слънце.
Честит рожден ден, дядо, с целувки от цялото семейство. Бъди здрав и отиди на море. Честит юбилей, да бъдеш здрав. И какъв? И щастлив. И много успешен, да илядиш само най-хубави неща и най-доброто тепърва нека ти предстои. Много здраве и успехи. Прегръдки от нас, целувки, даваме целувки, хайде! На любимото ми пораснало момче да бъде много здраво, да среща всеки ден чудото на любовта, късмет и безкрайни успехи в работата. За нас това е най-добрият син и така да си остане завинаги с любов. Честит рожден, Иле, много сме щастливи, че си наш син и се гордееме с тебе и съм казал 100 пъти и през всички казвам, че по-добър син и по-добър баща от тебе няма. Достатъчно. Тате, честит рожден ден! Пожелаваме ти много здраве, много щастие, много любов и много успехи. Благодарим ти за всичко и много те обичаме.